Здравейте, започваме една тема, която отдавна чака реда си. Темата за носенето на скъсани дрехи или така наречената, мода на скъсаните дрехи. Така за мен е особено предизвикателна тази тема, тъй като лично аз бих искала да живея в хармоничен, красив и свързан свят. И всъщност докато наблюдавам една голяма част от нас, без значение от възрастта, от пол, хора, които носят разкъсани, протрити, раздрани, с висящи конци дрехи, започнах да си задавам въпроса откъде дойде това и всъщност кой каза, че това е модерно и кой каза, че трябва да го носим. И още по-важно е до какво води. И така, защо това е темата на днешната ни среща? Защото формата води съответното съдържание. Ще разгърна тази теза малко по-късно в записа. Когато си задава въпрос, разбира се, каня ви и вие да мислите по тези въпроси. Откъде дойде това? Кой каза, че това трябва да е красиво, модерно? И още един въпрос. Защо аз трябва да го купувам? Защо трябва да го слагам на себе си? Защо трябва да излизам с това? Какъв свят посявам? Какво обкръжение съм за другите? Много въпроси. И най-често, ако се запитаме откъде дойде това, най-честия отговор ми не знам. Не съм мислила. Просто такава е модата. Не съм го мислила. Просто това продават в магазините. Откъде дойде това в магазините? Някой зарежда тази линия дрехи, този стил, тази мода. Кой зарежда? Някой, който налага определена визия за света. Някой влиятелен или не зная, но някой, който ни налага определена форма, определена визия, ако щете дори и определен свят в света ни, в който ние да живеем. Още малко по темата, откъде дойде това, всички така ходят. Друг отговор може да бъде, всички така ходят. Това се продава по магазините, всички така ходят, такава е модата, готино е или яко е да си предизвикателен. Но всъщност поканата ми към всички нас е да мислим. Мисли, приятелю, мисли, приятелко, мисли, както ни казва мастер Чоа Кок Сюи в праничното енергийно лечение. И така започнах, проверих в интернет откъде идва изобщо тази мода. И така бях изненадана от няколко заглавия да приличаш на бездомник е модерно. Има нещо леко извратено в това. Всъщност, без да сме бедни, без да сме в изпитания, без да сме с трудна съдба, ние влизаме в това. Много е особено. Трябва много да внимаваме. И така... зорлем, както се казва, на чист български язик, да влизаме в такава форма или да влизаме в такава роля, ако щете, в такава дегизировка или в такава форма, да влизаме, да се обличаме с такива дрехи, според мен, мислете и вие, е форма на цинизъм. Защото ако помислим, хората, които наистина живеят така, хората, които нямат дом, които са в изпитание, ние какво правим? Правим се на такива, без да имаме повод за това.
Много трябва да внимаваме. Преди време бяхме в едно училище като доброволец по дискусии с деца в клас. И едно от децата имахме тема за обидното поведение или добродетелите. И едно дете ни припомни един от Крумовите закони. Един от Крумовите закони казва, че ако просиш и се правиш на бездомник без да си такъв, а си имаш дом, ти отнемат дома и ти дават да живееш като бездомник. Тоест, ако се правиш на такъв, окей, бъди такъв. Тоест, много е особено. Тоест, ако ние се обличаме в дрипи без да имаме повод за това, без да сме в изпитание, много е интересно какво си посяваме. И така, тема за размисъл. Защо трябва да купувам? И голямото безумие е, че хората дават парите си за дрипа. За някаква уръфана скъсана дреха, която би следвало да е нова. Дават парите, които са спечелили с труда си, времето, енергията си, вниманието си, таланта си, за да си купят някаква дрипа или скъсана дреха, която няма повод да носят. Или децата получават пари от родителите си, си купуват такива дрехи. Голяма тема за размисъл е. И така, когато така преглеждах още по темата, попаднах на заглавие, може би, дизайнерският свят живее на провокации. Така някакси видях тези модни дизайнери или онези, които така са влязли в ролята на влиятелни по отношение на опаковката, че всъщност видях ги като умелия свирач, който дави плъховете. Ние защо трябва да бъдем плъхове? Мисли, приятелю, мисли преди да си купиш дрехата, в която ще облечеш скъпоценното си същество. Човешкото раждане е изключително рядко. Така че пазете се от мейнстрима или така масовостта. И поканата ми е да мислим. Кой каза, че трябва да купувам това? Кой каза, че трябва да се обличам в това? И така, малко по-напред в темата, как влияе на психиката ми или на психиката ни и на просперитета носенето на скъсани дрехи. Всъщност, когато проверих в речника какво е скъсан, ето сега ще го направим заедно. Думите със свят. Скъсан. Така. Разкъсан, раздран, продран, съдран, дрипав, парцалив, накъсан, разпокъсан. Вижте колко интересно. Хората си дават парите, за да си купят някаква дрипа и да влязат в някаква роля, която няма да играят. И така. Защо може човек да носи скъсани дрехи без да е беден, без да е в изпитание, без да е затруднение? И така и дойдоха следните. Задайте си и вие този въпрос. Защо човек може да носи скъсани дрехи? Така, няколко отговора, които ви предлагам. Добавете вашите, за да провокира, за да се прави неинтересен, да извън така нареченото нормално, за да привлича внимание и енергия. Когато човек така се носи предизвикателно, един вид, той казва, няма да съм като вас. Но всъщност си самопричинява, след малко ще видим какво. Така, за да привлича внимание и енергия, за да се утвърждава чрез отричане. От инерция просто. Всички така ходят, и аз така ще ходя. Приятелите ми така ходят и аз ще си купя такава дреха. Приятелките ми също. Особено за момичетата, особено за момчетата.
Така. Също така, защо може човек да носи скъсани дрехи от глупост? Просто не го е мислил. Не го е помислил. И също така да е в клуба на готините. Друг е въпросът дали всъщност влиза в този клуб и какво си причинява. Но всъщност какво става, когато човек носи скъсани дрехи, парцеливи и дрипави? Когато носите такива дрехи, това, което се случва е, че вие се виждате в дрипи. Вие се виждате в скъсани дрехи. Може да има една дупка или може да има, последно време виждам, тук по коленете цели парчета плат липсват. Така. Добре, самите хора се виждат облечени в дрипи и в ума си полагат отпечатъци на себе си дрипави. Един от така, как да кажа, принципите в менталните отпечатъци е, че те растат. Онова, което виждаме, чуваме, полага в ума ни ментални отпечатъци, които после растат. От дрипата няма да дойде нещо красиво. От трънката ще поникне трънка. От розата ще поникне роза. От гроздето грозде. Нали? И така. Кой е проблема всъщност? Че човека, който носи разкъсани дрехи, вижда себе си и полага в ума си отпечатъци на себе си в разпокъсани дрехи. Още нещо. Във вътрешните учения ще чуете, или тези от вас така, във вътрешното знание, ще чуете, може би, добре, принципа на резонанса. И също така принципа на форма и съдържание. Съответната форма кани съответното съдържание. Тоест, ако човек се облича в дрипи, в скъсани дрехи, кои са асоциациите с скъсаното? Аз така разписах някои неща. Значи, като мислите скъсано или скъсани дрехи, дайте си малко време и помислете кои са асоциациите с това. Бедност. Това, което първо ми идва в ума, е бедност. Бедност, война, изпитание, недостиг, недоимък, мизерия, бедност, така, нецялост, нездравост, невъзможност, нарушена цялост, откъснатост, тъга, някаква тъмнина има в скъсаното. Някои хора може да си кажат, аз ще си ходя както си искам. Разбира се, но по-добре да как да кажа, помислете го. Самота също, скъсан, откъснат, защото думата си носи компанията. Сходни, свързани думи, състояния. Не просто думата. Думата е енергия и информация. Лоша участ, човек, който е останал без дом, повреден, ранен, счупен, разполовен. Всъщност, мислете за това. Не е просто това е модерно и хай ще си го сложа, ще се облека в тези дрехи. Дрехата кани свят. И така, поканата ми е да мислим. И така, ако искате да имате добър живот и да имате пари, да имате благоденствие, изобилие, спрете да носите скъсани в кавички модерни дрехи. Независимо кой го е измислил. Мислете с главата си и просто живейте добър живот с добро обкръжение. Ако искаме да се утвърждаваме и да бъдем различни, нека да бъдем различни и да се утвърждаваме по позитивен начин. Разбира се, всеки така или иначе ще направи това, което реши да направи. И все пак имайте предвид тази перспектива. Защото от скъсаното няма да дойде цяло. От скъсаното ще дойде скъсано. От цялото ще дойде цяло. Някой може да си кажат, те звездите, така наречените знаменитости или популярните,
онези, които медиите или даден човек прави популярен, те ходят така. Окей, те може да ходят така, но защо ти трябва да ходиш така? И още повече те в гардероба си може да имате на брой тоалета или дрехи. Сигурно може да имат 20 костюма или 20 бални рокли или 20 елегантни, градско-елегантни дрехи. Защо ти трябва да носиш скъсани дрехи? И така, мислете. Мислете, имайте добър живот. Ще погледна дали няма да изпуснем нещо. Да. Не си давайте парите за да удовлетворявате така извратената визия на някакви модни дизайнери или просто поддържайте елегантен, поддържайте чист стил, елегантен стил. Нека дрехите ви да са цели. Открийте вашия стил. Открийте това, което най-подхожда на фигурата ви. Ако трябва, дайте си време, за да откриете кои са ви любимите цветове. Открийте вашите цветове по числата ви. Казвам се Анастасия Панайотова и мога да ви консултирам как да изберете подходящите цветове по вашите лични числа. Ето на тази база може да бъдете уникални или удивителни. И ще бъде по добър повод, по добрия ред. И така, живейте добър живот, живейте в красиво и добро обкръжение, етично обкръжение. Мислете, помагайте и на другите да разсъждавайте заедно за това. Желая ви успех!